Отново наводнение в редица населени места в страната. Най-сериозно се оказа положението в Берковица. Предвижда се нова национална система за ранно предупреждение при бедствия да помага и как тя точно ще работи и какви са причините за наводнението. Ще коментираме сега с бившият министър на околната среда и водите Борислав Сандов, който е при нас в студиото. Добро утро. Добро утро. Господин Сандов, какви са вашите обяснения за това наводнение, което видяхме в Берковица? Кой ни се е свършил работата? Местната власт почиствайки или прекалено много дъжд отново валя? Но основно не сме си свършили работата ние като общество, като човечество, защото това е основно следствие на климатичните промени. Макар хората да смятат, че това е опит за така, измъкване от отговорност, това са реалности по цял свят, не само в България. И ние ще ги виждаме все повече. Затова е много важно да работим по превенцията и по ранното оповестяване, подготовката, за да се избягват по-сериозни материални щети или още повече да се избягват жертви. Но екстремните прояви на времето стават все по-чести и ще стават все по-чести. Това е тренд, не е тото. Споменахте вие тази превенция. Премиерът академик Николай Денков заръчи на областните управители в спешен порядък да всъщност да организират, да направят такава спешна превенция срещу наводненията. Възможно ли е такава превенция? Говорим си и за една система за предупреждения. Точно така, възможно е. Освен всичко друго, през настоящият период, още от миналата година, ние увеличихме значително средствата, които идват от оперативна програма Околна среда за системите за ранно предупреждение. А освен това, Националният институт метеорология и хидрология, който прави прогнозата за времето, е вече като структура в Министерството на околната среда и водите, към Министерството на околната среда и водите, така че би следвало да има по-добра координация. Аз изпълням като министър, през миналата година се очакваха, например, такива валежи и ние направихме всичко възможно да предупредим достатъчно на време. Когато чуем в прогнозата за времето жълт код, това трябва да е сигнал не само за обществото, това трябва да е сигнал и за институциите. И аз отдавна апелирам, че тези щабове, които се формират след бедата, би следвало да се формират преди това и да се предприемат всички нужни мерки, не само за оповестяване на населението, но доколкото са възможни такива и за превенция, за да се ограничат щетите, както казах. Това може би имал предвид и министър-председателя сега с този апел към областните управители, но е необходимо, разбира се, и промяна може би в някои подзаконови нормативни актове, за да могат тези щабове действително да се свикват преди да се случи щетата. Да, но отново не е свършено достатъчно. Трябва ли да се затегне контролът при работата на басейнова дирекция? Кой общо взето има най-важната роля да следи за нивата на водата, за да не се стига до такова наводнение? В случая няма. Не мисля, че има отговорност на басейнова дирекция. Над Берковица няма нещо, което да басейнова дирекция да не е видяла, като, например, затлачване на речни корита. Това е в подножието на Стара планина, в подножието на връх Ком. И на практика там е горски масив. Сега но има нещо друго, обаче, което... че е точно както при Каравелово има изсечени дърва горе в плената. Да, отделно ето, това за един да собственик, господин Сандов, който да вдигата на реката, общо взето си я маха събарил, за да може да се минава, после пак е вдигал. Има ли такива данни? В интерес на истината не съм запознат. Ако има такова нещо с дига на река, която е била събарена, това би следвало да е вече нарушение и би следвало тук басейнова дирекция да извършат своите проверки, да установят такова нарушение. Като другото, за което вие казвате, то е масово. Когато има неправилен начин за стопанисване на гората, има риск и от наводнения. Просто в друга дирекция, в друга институция, именно в сектор горско стопанство, което е към Министерство на земеделието и храните. И там трябва да бъде насочено със сигурност по-добър контрол. Така че то е микс от причини. Важно е ние какво правим, за да гарантираме, че стопанисването на горите и речните корита е по правилен начин, че имаме добра система за координация и когато имаме код, предвещаващ такъв тип екстремна проява на климата, ние да сме подготвени за реакция, населението да е оповестено, за да могат да бъдат минимизирани, така ограничени щетите, които
ще се последват. Господин Сандов, обръща ли се внимание наистина на това поставянето на дигите, почистването на деретата? Или това нещо, така обръщаме внимание на него само когато стане някакво бедствие? Обръща се внимание недостатъчно. Имаме и чисто системен проблем. Областните управители, които са отговорни за речните корита и тяхната проводимост извън населените места, защото в населените места са кметовете на населените места или общините, та областните управители на практика нямат бюджет, нямат техника, нямат служители за тази дейност. Те само са отговорни за това. И една от наложените практики през годините, за мен много порочна, и аз предложих, докато бях министър, да се промени, даже съм предложил как да се промени, една от порочните практики е, че областните управители сключват договор, който обаче не е финансов, той няма плащане там. Създадена фирма, която да почисти речното корито, като фирмата си вземе за себе си материалите от това. И тук идва проблема, защото фирмата, за да си плати за тази, смисъл, за да инвестира да в тази услуга, тя не може да получи средства от областната управа. Тя трябва да ги генерира чрез продажба на тези материали, чрез използване на тези материали. И това често води до вземане на повече, отколкото е необходимо, което всъщност засилва риска от наводнения. Нали разбирате, че вие ако например, се каже, почистете тази река и фирмата реши да изсече всички дървета по брега на тази река, това ще направи още повече ерозия и ще създаде още по-голям риск от наводнения. Или пък другото, ако вземе твърде много материал, такъв инертен материал, който се е натрупал по речното корито, това по същия начин създава такъв риск. За мен решението, и аз съм го казвал и друг път, е този тип отговорност да се прехвърли към държавните горски предприятия, които имат техниката, имат служителите и са там на място, като бъде и бюджетирано, в смисъл те на определен период, защото те имат такъв финансов ресурс на определен период от време, просто декорират пред държава, че свършили това и това и това по този тип дейност и това се връща към тях като бюджетни средства. Така, дали ще стане по-ясно кой е отговорен, защото ето сега кметовете казват и кметът на Берковица казва, ние сами си почистихме частта на реката, която е наша отговорност. Областният управител обаче явно не си е свършил работата и напомни кметът на Берковица, че почистването на коритата е изключителна държавна собственост, а пък областните управители, видяхме, се назначават от Министерски съвет. Точно така. Държавата и местната власт май са на нож. Не, че са на нож. При такива ситуации всеки търси да прехвърли вината. Точно. Вероятно и в Берковица също не съм запознат, не искам да казвам категорично, но понеже знам, че там имат проблеми с няколко различни проекта, докато и аз съм ги наблюдавал. Не мога да съм сигурен, че това е чиста монета, нали? Че е абсолютно точно така. Но отново ви казвам, да, държавна отговорността и тя трябва да обаче да се поеме от някой, който има хората, техниката и парите. Затова областните управители го нямат. Те само носят някаква отговорност. Така че такъв тип промяна би отговорила на този въпрос и вярвам, че ще реши този, поне ще ограничи негативите от такъв тип бедствия. Като си говорихме и за превенцията, имаме ли такъв списък с критичните точки и да знаем кои са местата, които е възможно да има наводнения предварително, за да бъдат наблюдавани, когато знаем за такива обилни валежи? Има, нарича се план за управление риска от наводнение. Това е национален стратегически документ, който се обновява на определен период от време. Ние обаче сме в забавене, както с плана за управление на речните басейни. Това са така наречените ПУРНИ-ПУРБ. Те са възложени на Световната банка с договор, но забавата вече е около 2 години. Сега можем да търсим вина и в Министерството за тези години назад, 7-8, в които това е имало някаква забавене, можем да търсим и от другата страна, но факт е, че те още не са обновени, за което се наложи миналата година, по мое предложение, да се променя закон за водите, за да действат старите планове до приемането на новите. Но именно тези планове посочват точките, мерките и отговорностите на определените на отделните институции за това да се намали максимално риска от наводнение, да се управляват по правилен, интегриран начин речните басейни, за да може това да е в полза на хората, а не в вреда. Тези планове трябва да бъдат довършени задължително до края на тази година. Надявам се да се вложи максимално усилия, за да се реши. През миналата година
карти, имаше така наречените карти на рисковете от наводненията. Тях успяхме да ги довършим поне, с което отпадна една наказателна процедура, но има и друга сега заради тези планове за управление риска от наводнения, които и наречените басейни, които нали, наказателната процедура е отделна страна, но тя е свързана. Тя показва, че ние, ако се движим в европейското законодателство, синхрон с европейското законодателство, не само няма да имаме наказателна процедура, а може би няма да имаме такива ситуации. Дайте да преминем към други теми, господин Асандов, защото са много, които са въпросите към вас. Сега видяхме от изказването на Комисия за енергийно и водно регулиране, че в енергийния микс ще влизат и ТЕЦ Марица 2, който ще увеличи цената на ток. Така ли наистина и защо е необходимо да влизат въглищните централи при цената на ток? Наистина е така. Не само ТЕЦ Марица Изток 2, ще влезнат и другите ТЕЦове, които са на въглища, ще влезнат просто защото от край време България смята, че въглищната енергетика е част от националната сигурност. Тези обекти са сложени като обекти от националната сигурност и се прави всичко възможно те да бъдат защитавани, но цената става много висока. Всичките тези ТЕЦове на въглища са декларирали, заявили пред КЕВР изключително високи цени. При ТЕЦ Марица Изток 2 това е около 350 лева. При ТЕЦовете, при други ТЕЦове на въглища, като например ТЕЦ Марица 3 в Димитровград, който по мое време ние затворихме заради замърсяване, е декларирал 430 лева заявена цена. ТЕЦ Брикел, пък, който също затворихме по мое време, е декларирал 520 лева цена. Сами може да си представите, в момента на свободния пазар тази цена варира около 200 лева. Всичко над 200 лева на свободния пазар се покрива от държавата към бизнеса, за да може да има някаква икономическа ефективност на тези процеси. И в същия момент виждаме в микса, който е за регулирания пазар, чиято цена е даже още по-ниска от тази на свободния пазар, виждаме такъв тип високи цени. Това е просто заради държавна политика за подкрепа на въглищната енергетика, нещо, което трябва да се промени, не само заради замърсяващият ефект на тези предприятия, но и заради климатичните промени, предишната тема. Сериозният емитор, най-големият производител на парникови газове в света са изгарянето на въглища. Затова ние, ако искаме да нямаме наводнения в бъдеще или поне не толкова, трябва да направим така, че да нямаме толкова емисии на парникови газове, което води и до енергийна трансформация. И аз съм убеден и съм го казвал многократно, сега просто това се доказва с съобщението на КЕВР, колкото повече изгаряме въглища и фосилни горива, толкова по-висока ще е цената. Колкото по-бързо преминем през енергийна трансформация и децентрализирано производство през ВЕИ, толкова по-добре и за икономиката, и за екологията, и за цените за крайните потребители. Господин Сандов, още един много важен въпрос и по отношение на това, какви са очаквания, дали не вие предложите такъв мониторинг за постоянно наблюдение на водите на Черно море заради разрушаването на Нова Каховска, какво може да очакваме там? Със сигурност в Черно море вече се изляха огромно количество води, което ще промени биологията, защото това е сладка вода. Ще намали солеността, вече се наблюдава в район на Одеса, в залива на Одеса. Наблюдава се обаче многократно завишаване на някои компоненти, например на желязо. Това е стария язовир, в него има много отлагания през тези десетилетия на ползване. А след като по терористичен начин, и това си представлява екоцид, и вчера се обсъждаше в Европейския парламент, след като по този начин се случи това изливане на вода чрез това брутално взривяване на стената, наводниха се огромни площи, около 5 милиона декара земеделска продукция, земеделски земи, се наводниха много индустриални обекти, жилищни обекти, канализационни мрежи, има много трупове на животни, диви, домашни животни, много от канализационните системи са влезнали в това. Предприятия различни са били наводнени, следователно химически компоненти, химични съединения са влезнали във водите. Ще има много бокуци, които ще виждаме и по нашото Черно море, за съжаление. Ще стане ли опасно да се къпем в Черно море? На този етап няма такава опасност за това да се къпем в Черно море. Голямата опасност идва от факта, че резервуарите на Запорожката АЕЦ
са в риск заради това спаднало ниво. На практика те се охлаждаха от това, че имаше язовир. Сега нивото е много по-ниско, зоната е милитаризирана, там все още има обстрел. Не могат да се разположат нужните съоръжения, като различен тип помпи, които да вдигат на по-високо тази вода в резервуара, която да охлажда реакторите. Мониторинга е изключително важен и е важна публичността. Хората, за да са спокойни, трябва да знаят, че институциите работят в синхрон, в координация, че правят постоянни проби и оповестяват резултатите от тези проби. Това е единствената гаранция. Това е и моят съвет към правителството. В момента е нужно, както през миналата година, след като започна войната, аз бях във Варна и събрах всички ресорни институции. Създадохме координация как да се случва проба вземането, защото, например, онези, които трябва да вземат проби, нямат водни съдове. Имаме точно една минута. Искам да ви задам един политически въпрос. Как оценявате това новото обединение ГЕРБ СРС, Демократична България, Продължаваме промяната? Колко могат да изкарат? И ето, обединиха се около съдебната реформа. Виждате какво се случва и с главния прокурор. Виждам обстоятелствата, които са външно политически извън законодателната власт в момента. Говоря за съдебната система, всички тези стресения. Някакси предизвикаха това иначе неочаквано обединение и създаване на мнозинство за такова правителство, но ние все пак се намираме в правителство на малцинството на Продължаваме промяната, Демократична България, и гаранциите за това да има по-ясно и по-дълго управление, повече месеци или повече години, е през отново публичност, диалог и залагане приоритетите на онова, което наистина е важно за страната. Дали това ще се случи и как ще се случи, следим всички ние. В някаква степен аз следя в момента отстрани, доколкото не съм в парламента или в изпълнителната власт, но това е необходимо поне за определен период от време, защото иначе центрофугата на политическата криза, когато виждаме отстрани и всички онези сериозни проблеми, говоря отвъд страната заради това, ето както говорим и за Нова Каховка и въобще военните действия в Украина, тази окупационна война на Русия, плюс сътресенията в съдебната система, регулаторите заради това, че те трябва да бъдат обновени. Това изисква поне някакъв период на успокояване на ситуацията в политически план. Вярвам, че ще бъдат на висотата на държавническото поведение колегите от Продължаваме промяната, Демократична България и онези, които заявиха, че ще ги подкрепят, именно коалицията ГЕРБ СДС, поне за определен период от време. Наблюдаваме процесите, но трябва да бъдем и, разбира се, всички ние като общество и особено хората, които се занимаваме с политика, и критични, да бдим върху това да не се използва това време за прокарване на определени лобистки интереси или неща, които ще ощетят държавата и обществото ни. Благодаря ви, господин Сандов, за този разговор.